Здравейте, дами и господа, тази игра ще бъде една уникална по своему образна си форма. Игра с Wukong, в която аз ще бъда невероятен джунглър, и ще ги разбия всичките, ще им стуша главите на мръсните копелета, нещастници, долни, шибари, недолюбвани, грозни, паяращчета, нещастни. Направо ще. Това е невероятен начин за вземане на глубава, дами и господа, хилни мама овца. Както виждате, точно излезна новия скин за Сурака и виждаме първия човек, който да. Това е, дами и господа, първи ганг за играта. Мама, овца! И почти да вземеме. Дами и господа, ще ви покажа лужостел на Тимо! Нещастник! Ще оцелиш майка си, нещастник! Виждате, нашия Тимо е голям негодник и даде бърз бот. В случая аз ще му пушна лейно. Нещастник. О, педераз! Бейте сам! Окей! И господа, сега ще им покажем Уджо стайл на вълците. Как се прави Уджо стайл? Урок номер 1. Трябва да използвате своите магии, за да хитвате вълците по-силно. Така пробваме да гакнем отново. Нещастник! Годник, копле. И след това ние трябва да се бакнем. Това трябва да му пушнем рена на негодника мръсен. Сега втори ганг. Негодник! Тимото! Малко нищо не направим, кой ти пока, нищо не направим, кой ти пока. Нека да проверим дали ти имат ларда. Мани. Нещастник! Добре. Направо ги щупи. Good job. Let's take the farm. Easy as hell. Stop, man. Let's take the blood. The 8 blood of the game. Oh shit. This is how to roll. You fucking shitty bitches. You're not gonna catch me today, you little shits. You can't catch me, you little whore. I come, Timo. I come to save your little ass. Кой е? No. Oh shit. Nice ignite by them. Nice ignite, Timo, nice ignite. Let me on your little ass, you little shit. Let me do it. Аре! Значи, кой това ма блайни е сега? Кой това ма едно блайни? Само ма блайни. Омка мръсна. Блайниш ли май келеш? Ще щупя, нещастник. Ни оттам, кат. Бабай, келеш. Много съм добър. Сега моментът на истината. Сега, дами и господа. Сега е моментът на истината. Сега, сега е животно, умри, буклик. Буклук. Сега е моментът на истината, да. Въобще не ми ги прилагай тия цигани на мен и езроше. Нещастник. Ти за къв са мислиш, келеш? Келеш, щафана. I'm gonna catch you, little shit. The masterpiece. Изглежда, че на овър пушват на мида, а пък нашите приятелчета си правят булбъф. Ама това не е проблем. Не мисля, че това е проблем. Мисля просто, че трябва. Сега в момента с този пич направим един много добър ганг. Успешен. Successful ганг, you little fucking horse. Направо бас. Изглежда, ние трябва да ги овърпушнем отново. Това не би трябва да бъде голям проблем с нас, защото ние сме да мега протеин. И ще ги. And now the overpush really comes at all. Ние взимаме First Blood. Както виждате. First Blood е наш. Сега ще да ми дава кил!
Или поне аз искам да взема дълбока да рема, умрема. О, на Masterpiece да дълбоком се. И да те възгледа! Ей, животно! Ще ви оправя всички тия бокуци нещастници мръз. Не! Мамка ви! Педерази! Да, мамка му не е честно и сега преди малко ги джукнах, сега не се джукват вече. Не е честно. Ми казах сега трябва да вземе даблкил. Ако не вземе даблкил, аз ще съм трамвай. Виждате, дами и господа, това тимо е пълен нещастник и сега ще умре отново. Но аз ще им дайвна лайка бос и ще взема даблкил. Разбира се, защото съм много добър. Ще продължа да чейсвам този нещастен езрел. И ще му ударя едно комбо-бомбо. И ще го убия. Сега ще се опитам да фокусирам да Little Bumpy Timo. Не знам дали ще успя. Аз ще се опитам да го битна като животно. Но той естествено ще ми удари, ще гоня Blinding Darts. Или там се казва и аз няма да успя, но въпреки това не е затруднение за моята успешна работа, както виждате, дами и господа, защото аз сега ще взема отново First Blood. Както виждате, дами и господа, аз току-що взех Дракон, Wukong, Slanted Dragon. Сега нещастникът отново ще се опитам да го честнем, но той ще избяга и познайте кой ще го изяде. Цялото това може би ще бъде Алистър, ако мине през тъпата гъбка, може да го фаним. Защо ли? Защото ако мине през гъбката, той ще стане по-уязвим обект за Wukong. И ако той стане по-уязвим обект, от това може да направим много видове различни изводи, спрямо които тимото ми ще ми стилни килът. Сега влизаме в Combo Wombo Situation, Minimination. Ема овца! You're surrounded, bitch. Nowhere to run. Fuck you, bitch. Хамстер ще му прилагам комбо ломбо майче отново, но виждате, че Energize идва и аз ще трябва сам да му приложа шибаното комбо ломбо, макар че ако той дойде back in the emotions. Нямам улт, защото тъпата Сорака ми килстилна. Защо ли ми? Защото тя може би е сапортър. Главната работа на сапортърите, както всички ние знаем, е да стилват киловите и да се правят на яшми допито. И Сорака, помогни ми, моля. Мамка не стана. Този Езрел е доста голям нещастник. Но аз маче. Фел, мамка. Не фел. Защо бъде трябва да бъде фел? Не нужно да бъде фел. Просто ние ще се опитам да убием танкът. Това е най-малното нещо, което може да направим в момента, но не е в грешка сме. Най-малното нещо, което може да направим в момента е да следваме Сораката. Защо ли? Защото може би те се опитват да ни убият. Защо ли се опитват да ни убият? Това е един въпрос, на който дори аз самият не мога да си отговоря. Вижте това тимо колко дружелюбно настроено е. И сега вижте как ще използвам W-то, за да се измъкнем като бос. А при измъкването като бос също са ни необходими и доста качества на много голяма ефективност на флашът. При големите ефективности на флашът, както виждате, моят флаш провървя, а техният не провървя. Това е така, понеже според изчисленията на Менделевата таблица от химията се доказва, че температурата на веществата се повишава с всеки 10 градуса спрямо разположението и спрямо екватора в разположение на... И както виждате, дами и госпожици, нашият Казикс отново ще се опита да се справи самичък, но той не знам дали ще успее или успеваемостта му до каква степен ще бъде, но аз смятам, че също. Сега, дами и господа, ще се опитаме да стилнем бъфът на тази Акали, като всъщност това няма да бъде особено лесно нещо, понеже ние нямаме никакъв смайт. Не, ние всъщност нямаме... Мамка му, не оцелих. Мамка му. Ей, Акали, как си? Как се казваш? Аз бих се радвал да се запознаем, моето момиче. Алистър ли е това?
И Езриел, да, и тя ги познаваме доста. Виждате, тези малки деца си мислят, че могат да убият Вуконг, но всъщност са в огромна грешка. Защото това въобще не е така. Както виждате, този Джейс също е в някаква огромна заблуда, но всъщност те бяха твърде глупави, за да ме убият. Вуконг също е един от най-безсмъртните герои в играта, особено когато се вземе айтъмът да бахклива. Това е така, понеже айтъмът дава 200 хил, 50 dark damage. Както виждате, тук нашият... Всъщност не знам дали виждате, но не ми бука. Нашият Газикс успя да вземе трипъл кил, но това естествено стана изцяло благодарение на мене, понеже аз бях достатъчно добър да съм умея да го... Както виждате, дами и господа, в тази брилянтна ситуация ние изцяло им доминираме мидъл. Трест такова на мидъл лейна тим, но това доминиране може да бъде само временно, понеже, разбира се, както виждате, техният Джейс става неестествено агресивно животно срещу нашата Сурака, и това е според мен един доста необясним факт. Спрямо причината, че аз се опитвам да пушна мидъл колата и тя остава на буквално 391 кръвса, и това мене въобще не ми харесва като идея, понеже смятам, че е много бомби. Съм точно като самият Тимо. Той е много тъп герой, въобще не ми харесва, защото той е голям нещастник, много... What the fuck?